Представянето на книгата на господин Меранзов "Български олимпийски спорт, възход и падение", организирано от Българския съюз за физкултура и спорт и издателство Тангрантан Накра. Аз съм, се казва Димитър Михайлов Димитров, един от управителите на издателството съм. До мен е Христо Меранзов, който мисля, че не се нуждае от представяне. Приятно е тук да се учи, че Светослав Иванов също е така пред вас на трибуната и олимпийския шампион Васил Мърков. Ще се въздържа да коментирам. Това ни е седмата книга, която издаваме, или четвърта на господин Меранзов. Направо ще дам думата на автора за встъпителни думи. Уважаеми господин Димитров, уважаеми колеги, приятели, днес пред вас е книгата сборник "Българският олимпийски спорт, възход и падение". Самото заглавие ви подсказва за съдържанието на книгата сборник. Защо е така? Затова, защото в края на по-миналия век Пиер де Кубертен успя да убеди света, че древните олимпийски игри могат да бъдат и съвременни модели. Той и неговите хора успяха да върнат вече не на Гърция, а на света олимпийската идея, която по-нататък се разви в едно от най-мощните социални движения в света, именно олимпийското движение. А от олимпийските игри, едни затворени в себе си в Олимпия, превърна в най-големият дразнител на световният спорт и критерий за състоянието на националният олимпийски спорт на всяка страна, която участва на олимпийските игри. Къде сме ние? 18 години след освобождението от турското робство, ние прегръщаме идеята и на идеала, и на спорта на Кубертен и сме съучредители на първите олимпийски игри. Нататък до Втората световна война България се стреми колкото се може повече да участва на олимпийските игри. След Втората световна война има един втори стадий на развитие на олимпийския спорт, към който България също се присъединява. Започват битките за спечелване на медали и повече медали. Така българският спорт се развива под влиянието на международният олимпийски спорт. Има един период, в който България не само участва, но дава тон на това, което става по олимпийските арени. Всичкото това, ако си представяме изкачване на една планина, нашият черни връх беше някъде между 80-та и 90-та година, когато българският спорт успя да се наложи и да бъде водеща сила в десятката на олимпийските състезания, трета в Москва 80-та, пета на Олимпиадата в Сеул 88 година. След това, за съжаление, започва едно стръмно спущане, бих казал сгромолясване на големите надежди и големите възможности, които имаше българския спорт, за да стигнем до положението, до което сме в момента, и отново да се борим не за повече златни и медали, а за повече участници. Интересно е как бихме могли да обясним такава метаморфоза в продължение на около 100 и няколко години. България тръгва от нулата, стига до върха и отново се връща към нулата. Нищо случайно няма. Нито в възхода на българският олимпийски спорт през 70-те и 80-те години на миналия век, нито спада
падането, сгромолясването, на което сме свидетели сега. Като човек, който се занимава през целия си живот с спорт, аз мога да ви кажа, че не е от желанието, не е и от парите, а е от създаването на система, продуктивна, качествена, която да може да удовлетворява нуждите на хората от физическа активност и нуждата на хората да се състезават и да показват своите високи резултати. Лошото е, че спадането ни след 90-та година, спущането надолу, е съпроводено и с негативизъм по отношение на управлението на спорта. Никой не иска да види, че царът е гол. А той е такъв. Моята скромна цел с поредица от публикации, включително и този сборник, е скромна. Да предизвикам колегите, обществото, общественото мнение, България като държава, да погледне реално на това, което в момента съществува и да набележи мерки, за да излезе от това положение. Ще бъда много доволен, ако тези неща, за които аз съм писал, послужат на хората, които са призвани да възстановят, да възродят българския спорт, и това може да стане само чрез създаването на една нова олимпийска система, която да съответства на сегашните виждания и на сегашните тенденции на развитие на олимпийският спорт. Благодаря. Благодаря на господин Медразов за встъпителните думи. Професор Светослав Иванов. Добър ден на всички. Първо искам да ви кажа, че се чувствам прекрасно в това общество. Това е моето семейство. Тук всички, повече или по-малко, съдбата ни е белязала с спортната дейност. Както каза господин Меранзов, няма нищо случайно. Мисля си, че не е случайно, че преди изборите правим това събиране, защото не е важно кой ще спечели изборите. Спортът е надпартиен и трябва да си остане надпартиен. Даже си мисля, че в света има два вида закони. Едните са природните закони, гравитация и така нататък, а другите са парламентарни. Спорта трябва да се управлява от природните закони, не трябва да зависи от разни парламентарни хрумвания. Казват, че преди 25 века Питагор бил казал, че в спорта едни идват за слава, едни идват за шоу, за сир и други идват за бизнес. Аз съм сигурен, че всички ние знаем, че спорта е много, много повече от това и мисля, че за това сме се събрали. Ако трябва така да обобща само набързо, мисля, че спорта е единението между духа и тялото, това, в което сме създадени от кал и от дъх Божи. Искам да обърна внимание на това, често пъти не си даваме сметка какво е световен рекорд. Ние едно време, по времето на Меразов, бехме свикнали едва ли не всеки ден да правим световни рекорди. Световен рекорд, колеги, човекът се замисли, това е граница на човешките възможности, на човека като биологичен вид. Няма друго същество, което да е постигнало по-голем резултат. Това се отнася и за олимпийските ни шампиони, и за световните ни шампиони. И един парадокс, как така една малка България с този ограничен ресурс беше на върха на световния спорт. Отговорът е само един. Отговорът е организация, система. Не, че сме кой знае колко по-талантливи от целия друг свят, но за да бие света трябва система и организация. И системата означава състав на системата и структура. Структура означава... Но качели глаза в пустиня. И когато за последния път бях там ръководител на един съвет в спорта и го извиках, ела да помогнеш, знам, че можеш,
Той вика: Георги, ще дойда заради тебе, но знам, че пак нищо няма да стане. Ти трябва да ме свържиш. Тогава бях в ръководството на БСП с Станишев, да направим една среща. Викам: как няма да направим? Той се съгласи. Обаче да, ама не можа да стане и това. И оттам вече аз почвам да се отчаивам. Когато искаха да извадят българския спорт, българската борба, класическа, от олимпийското движение, от парламентарната трибуна прочетох една декларация: парламента да застане за спасяването на българската борба. И трябва да ви кажа, че тогава за първи път този парламент го видях да гласува единодушно. Значи всички обичаме българския спорт, но нещо ни куца, нещо не можем да разбереме какво трябва да направим, за да се възроди този спорт. И аз в една статия писах, че ние, олимпийските шампиони, сме на изчезване. И ние наистина сме на изчезване. От 2004 година имаме олимпийски шампион и след това в Китай, и оттам нататък нищо. Вече не се борим за медали, вече се борим за точки, да вземем точка или среща. На мен лично като олимпийски шампион, като човек, който се е дал здравето и това, много ме боли, много ми е болно. И аз, така като ви гледам тук все достойни хора, така имам някаква надежда, че ще продължим да се сбориме за това наше голямо богатство, което винаги сме се гордеели с него. Благодаря ви. Благодаря, господин Мъргов. Професор Петър Банков иска думата. Добър ден. Първо искам да изкажа благодарност на доктор доцент Христо Меранзов, господин Димитров, управител на Тайна, професор Иванов, председател на Българския съюз за физическа култура и спорт, и уважаеми госпожи и господа. Благодаря за участието, за поканата да участвам в представянето на новата книга на господин Меранзов. Каква е моята позиция? Тук сметам, че трябва все пак да кажа, в момента съм пенсионер, 45 години съм в управление на физическото възпитание и спорта и една малка част съм бил в управлението на спортното майсторство по времето, когато бех заместник председател на академик, за което получих Народен на труда златен за олимпийските шампиони, които бяха от академик, само тогава имахме 26 точки, за Петър Киров и Нури Нурикян. Така че имахме малко допирна точка с олимпийския спорт. Сега, днес на нашето внимание доцент Христо Меранзов представя със своята принципна скромност един стойностен, актуален, необходим и след преходно значение труд в областта на управлението на олимпийския спорт в България. Части от този труд, който следи развитието на този труд, бяха достатъчно популяризирани, бяха обект на кръгли маси, беше обект на списания, статии, публикации, така че не е някакво импозантно или т.е. фрагментална изява на Христо Меранзов. Това се дължи на две предпоставки. Първо, научната подготовка на автора. Защитена докторска дисертация по проблемите на системната олимпийска подготовка. Доказала тази система ефективно с един епогей, вече многократно казано, в Олимпийските игри в Сеул 1988 година. Трудът изобилства, трябва да се прочете внимателно, изобилства от актуални, не толкова исторически сведения, данни, аспекти на развитието на олимпийския спорт. И ние в Академията, където преподаваме този модул, сега го ползваме вече от 2-3 години, го ползваме за обучение на студентите. Защото трябва да имаш ретроспекция, трябва да имаш диагноза и да тръгнеш по-нататък. Втората предпоставка за качеството на труда е изключително големия опит в практическата реализация на модела от страна на доцент Меранзов. Той участва на всички етапи в изграждането, функционирането и развитието на олимпийската подготовка в България.
Ключово обстоятелство обаче, без да се спирам в детайлите, като вече ги прочетете, на причините за този регрес трябва да се търсят и от гледна точка на управлението на физическото възпитание и спорта в България. Това не е случайно. На момент министър Дашева, заповядайте. Да благодарим на министър Дашева, че се отзова на нашата покана да участва в представянето на книгата на господин Меранзов. Само да кажа, че трудностите, които сигурно е изпитал да напусне редовно заседание на Министерския съвет и да присъства при нас, необходимо още веднъж да Продължавам. Ключовото обстоятелство е, или една от причините за този регрес, който трябва да отдадем значение, това е смяна на принципи на управление на спорта в България до 1992 година. Значи работихме всичките, голяма част от нас, на общественото държавно управление на спорт. Силно развита обществена структура с участие на държавата, главно с 2-3 законодателни елемента, документа и финансиране. Сега обаче, след 1992 година, със създаването на държавния орган, имаме принципно нова ситуация. Т.е. имаме държавно обществено начало в управлението на спорта. И това доведе до сега, на този етап, казвам го определено, държавно, структурно и централизирано, структурно-функционално централизиране на управлението на физическото възпитание и спорта. Централизиране. С обществени 103 организации по хоризонтално. Това въпрос може би се дебатира при създаването по-нататък на една нова система, защото не се използва този държавен принцип, т.е. държавно общественото начало да се развие цялата система. Един от основните моменти обаче на книгата, новите моменти, това е, че доцент Меранзов предлага няколко иновативни стъпки, стратегически бих наказали. Първото е, говорим за доктрина. Доктрина или стратегия. Но не от тази стратегия, която беше разработена и концепции тук 5-6. Има стратегия, има книги, съвременни, как се прави стратегия в новите икономически условия, има технология. Как ще стане това? Не става явно в едно кафене, да пишеме си, искаме това, искаме друго и така нататък. Значи тук трябва да се реализира тази стратегия в бъдеще като проект на основата на участието на експерти. Също така предлага нова структура, иновативна структура на управлението на спорта като цяло. Тук имаме и ученически спорт, което е също може да бъде обект на едно обсъждане и да бъде подкрепена в голямата си част. Но цялата тази гама, бих казал, документи, включително и закона, който сега се връща след 3 годишни усилия на някои хора да го правят, изисква да се приложи една съвременна технология, за която, това е моята специалност, ние ще говорим по друг повод. Не тук. Откъде да се започне? Защото първо и се лансира от уважаеми госпожа министър, професор Дашева, че трябва да се направи принципно нова система. Ако ние това не направим, ще имаме и кръпки на закона и за какво да го правим закона, когато нямаме система. Законът трябва да осигури функционирането на системата. Ние почваме обратното. Правим закона, системата е разрушена във всичките си подсистеми. Това число тук разработена компетентно от доцента Меранзов. Две неща ми направиха впечатление, подчертани с шрифт, с болт. Първото е смело, авторът казва, всички политически партии, управляващи и опозиция и изброените по-горе министър-председатели, които ги има и министри на спорта в ретроспективен анализ, ръководители на БСФС, на спортни съюзи и федерации, на Българския олимпийски комитет, със своите действия или бездействия са отговорни за продължаващия спортен геноцид в България. Добре, няма ли да излезе на показ това? Много лесно може да се направи. Защото трябва да ги видим. Защо толкова милиони се похарчи? И за там медали, 2-3 медали на олимпийски игри. Когато имаме много проблеми в цялото физическо възпитание и спорта в страната, въпрос. Този абзац ми направи силно впечатление за неговата точност, откровеност. И втория абзац, който е за бъдеще, водещи в работата на проектодокументите, които трябва да се проектират новите документи, трябва да са спортни експерти и дейци,
защото те най-точно могат да се формулират работещите правни норми, необходими за спорта и цялата система за бъдеще. Няма да стане вече по този начин. Значи трябва да са уважавани експертите и тези, които работят на терена в тази система. Тук трябва високо професионално подготвени експерти, които да се вземат с тази дейност. Приключвам. Тук е един парадокс, уважаеми колеги. Колко проекти се защитиха в България? Държавни, институционални, много пари се взеха. Нищо не остана от тях. Фрагментални проекти. Във всички сфери. Няма ли кой да поде от държавата, изключвам служебния министър сега, да каже, ето тази подсистема трябва да се финансира. И господин Меранзов на доброволни начала всичко го прави това. С много опоненти няма той. Защото чувства, без да има самочувствие, той не може да има опоненти в тази система, когато е категоричен по отношение на своите знания и умения. Колко души му подараха ръка и добре, че беше Българския съюз за физическа култура и спорт. Тангра, тук е изпълнителен директор, да може да види бял свят от тази продукция, която може да бъде учебник и на западни страни, но те отидаха и напред, защото в това време, докато ние преодоляваме проблемите и не уважаваме научната мисъл и не уважаваме практиката, която има много прогресивен опит, стигнахме до тук. Лично аз използвам случая да благодаря. Той е един от моите учители, доцент Меранзов, с неговата прецизност, акуратност и професионализъм. Малко е по-бързо от мене, макар и малко съм работил и на времето, тук е госпожа Вилерова, сме работили в областта на масовия спорт. Винаги съм взел от него най-положителното. Неговата наша лоялност и възможност да се научи от него много в областта на управлението на цялото на физическо възпитание и спорт. Първо му пожелаем първо здраве и бъдеща ползотворна работа в структурно-функционалното усъвършенстване на националната система за физическо възпитание и спорт, а неговото място е тук. Не е на някакво друго ниво. Благодаря за вниманието. Благодаря, професор Банков. Имаме още около 30 минути, ще говоря, които взимаме думата да бъдем оптимално кратки, така че да могат да вземат повече хора участие. Така, очакваме желаящи да вземат отношение по книгата и по това, което се коментира до момента. Ако може и аз дадам кратко да ви помоля само името, че се прави записи. Разбира се, да. Значи, Георги Калчев се казвам, биш национален състезател с господин Мърков, точно продукт на тия 80 до 90-та година, която наистина беше вълната, върхът на българския спорт. И съм щастлив, че на практика това тук са хората, които от всякъде могат да защитят теоретично и фундаментално причините и анализите, които могат да се направят за българския спорт. Аз самия съм на практика мога да докажа и да направим и с опита си практично треньорски и така нататък да възстановим и да направим това, което е необходимо. Има деца, има България много талантлива нация, но това, което се случи с мен и всички останали спортисти, на практика след 90-та година спортът беше унищожен, както много от други сфери в България, без да бъде предложено нищо ново. Това, което всъщност искам да кажа, че вече много години, аз съм 15-16 години председател на Обединените клубове на ЦСК. Абсолютен пример за това как съвсем по политически причини е елитен клуб с база, с всичко, без никаква алтернатива, без обяснение. Те бяха затворени, ние бяхме изгонени и аз питам 15 години, защо не ни пуснете, ето ще влеземе, ние не искаме и пари. Това е фрапантен пример, който няма обяснение и всичко оттам насетне е продукт на тази безотговорност на държавата, която, за съжаление, се различава много от това, което ние имаме с цялата тази корупция и с всички тези поръчки и това, което вече и баба Пена познае на село. Но какъв е моят въпрос и каква е моето предложение? Многократно сме се събирали, леко бързо господин Храмов тук, Стоян, с
Натов, ние постоянно се събираме спортните клубове на София. Правили сме телени пресконференции, казвали сме истините, но те си потъват. За да не стане това, за да не продължава, нали, аз апелирам винаги, ето тази инициатива, която ние се събирахме скоро пак, инициативен комитет, структура, имаме БСФС, ако има нужда да се натисне още, да се вкара нови клубове, свежа кръв, но трябва да се изгради национална спортна организация, която наистина да бъде алтернатива, да бъде партньор и без общественото начало в спорта ние сме загубени. Видя се, че държавата, тези, които я управляват, де-факто те упражняват срещу нас. Това е факт. Такива шансове да попаднат министри като госпожа Дашева, независими, нали, които да имат мнение, да могат да го казват и да искат да направят промяна. Това е шанс 1 на 1000. Всички, които идват, били са и Свилен, и Весела, и други спортисти, които са поставени. Първо, те са неподготвени. Може би вече Весела има някаква представа. Когато дойде в началото, тя момичето идва от спортната площадка, както и другите. И след тях, под тях има някой, който и си движи нещата и решава какво да прави. За да променим тази система, изобщо за да има спорт в България, ние трябва наистина да осъзнаем, че без нас няма как да стане. Никой няма да ни даде нищо на готово. Ако не си го вземем, ако не натиснем и този инициативен комитет, в този дебат, ние да си наложим тази истина, която е, че не може държавата нищо, ето ЦСК, то е държавно. Аз ги питам, като е държавно, сега кой отговаря за това, че там са руини? Нито мълчат, нито ще ми отговорят, нито имат намерение, защото няма кой да тропне, няма. Те се адаптираха на тия протести. Преди година, цяла година се разхождах хората по центъра, не им пука вече. Значи трябва ние сами да намерим начин и още с следващото ни събиране да поканим и по-широк кръг, ние имаме контакти в цяла България, наистина да организираме, да създадем този инициативен комитет с ясна кратка платформа и една от целите ние да определиме кой да е нашия министър, а не да не спуска тая или оная партия, някакъв човек, който ще дойде 4 години да се учи и след него ще има някой, винаги има под него един, който отиди при него, той ще реши Марков ли, ще е друг ли, трети. Той решава всичко. Затова ние вече си имаме министър. Защо да не защитиме обществеността от сега, да излеземе и да заявим ясно. Това е нашия министър. И да тръгнем с една такава от сега пропаганда и да натискаме на спорта, нали е надпартиен. Защо трябва някаква партия и коалиции да се събират и да решат кой ще ги представлява. Това са ми конкретните предложения. Можеме, имаме възможност. За няколко години ще стегнем редиците и още в Токио може да има резултат. Стига да почнем от сега. Благодаря ви. Министър Дашева. Добър ден на всички. Аз се извинявам за закъснението, но не беше възможно по-рано. Позволете ми да поздравя господин Меранзов за още един ценен труд, който той оставя на нас, бъдещото поколение и тези след нас, разбира се, тъй като много пъти вече се повтаря, че който не помни миналото си, не може да изгражда бъдещето. Така че всичко това, което е написано не само в тази нова книга и в останалите, които аз всички съм прочела и ги използвам като настолно четиво, защото действително в тях се съдържа успехите на българския спорт в годините, в които българския спорт имаше успехи. Годините, в които спорта имаше система. Тъй като не знае
тук прочетах различни неща за това, че някакъв модел е наложен преди 26 години. Аз ще бъда откровена. 26 години няма никакъв модел. То не е имало модел. То, ако имаше някакъв модел, то все пак поне един от компонентите на системата на спорта можеше да има някаква посока. За голямо съжаление, модел не съществува, а беше разрушен и модела, който съществуваше в годините преди тогава, когато имахме успехи. Причините са от различно естество. Аз желая да ги коментирам, тъй като вече 26 години ние коментираме причините, а не коментираме действията, които трябва да предприемем, за да изградим една нова национална система за спорт. Хубаво е, че в спорта ние сме такова социално общество, в което ние си говорим и можем да си кажем проблемите и да очертаем пътя. Това е най-доброто. Имаме винаги думата колективизъм, сигурно не е най-подходящата, но действително спорта създава такава предпоставка да има колективизъм, да има усещане за общото и аз смятам, че с обединени усилия ние можем да създадем, да положим основите на една нова система, национална система на българския спорт. Разбира се, тази система, за да се утвърди за необходими години, няма да стане за 1 или 2 години, реално, за да имаме някакви резултати, но крайно време е да започнем да изпълняваме. Системата, понеже господин Еранзов милее за олимпийския спорт и това му е най-присъщата предметна област или направление, виждам, че нещата не опират само до олимпийския спорт. Всъщност, във всичките аспекти на системата имам какво да се направи, то практически нищо не е правено, само имаме заявление за това, че трябва да върнем децата в училище, ама как да ги върнем и какво правим, за да ги върнем, за това, че трябва да развиваме студентския спорт вече толкова години, но какво правим, за да имаме студентски спорт? Ще правим ли нещо? И олимпийския ни спорт, който се опитваме изкуствено, благодарение на усилията на хората, които обичат спорта, на това, че българите са талантливо поколение, все още да имаме някакви постижения, които обаче в никакъв случай не са закономерност. И това ще го кажа, тъй като тези постижения и те се дължат до голяма степен на случайност, ентусиазъм и, казах, генетичните предпоставки на българина, който действително има такива. Да не говорим за спорта за здраве, който също така афишираме, че трябва да имаме здраво поколение, че трябва да инвестираме в спорта за всички, но как да го направим, какво да направим, защо не инвестираме, какви да бъдат подходите. Да не говорим, че бюджета на Министерството вече дълги години така не е променян. Той в тези си рамки не е достатъчен. Това ние всички го знаем. 70-75 милиона, от които голяма част са от спортния тотализатор. С такъв бюджет няма как да развиваме успешно всички направления в системата на спорта. Трябва да се направят законови промени, не само да се създаде нов закон за спорта, но също така и в редица други законодателни закони трябва да се открият възможности за допълнително финансиране на системата на спорта, за да може действително тя спокойно да стъпи на краката си и да се развива в бъдеще време. Необходими са обаче усилията на всички. Аз пак ще го кажа, няма как една глава да реши всички проблеми на спорта, които дълги години не са решавани така, както трябва. Факт е, че и с това съм съгласна, че трябва да тръгнем
първо от приоритетите и системата и тогава да създадем законовата рамка, а не обратното, тъй като аз сега ще кажа, че и закона, който в момента действа, той доста така е променен във времето, много е променен. Този закон създава много предпоставки за много допълнителни подзаконови актове, които пък объркват системата. И колкото повече действащи документи има, толкова по-голям безпорядък има в системата. Така че трябва един закон, който да бъде достатъчно изчерпателен във всяко едно отношение, но не прекалено в някои залитания, така че да може да определи насоките на развитие на българския спорт в бъдеще време. Но това знаете, че в момента е въпрос, който няма как да решим, тъй като няма парламент, но разбира се, няма лошо ние да започнем създаването на закон за спорта. Нали? Никой няма да ни пречи да започнем създаването на един нов закон за спорта, като аз пак казвам, той трябва да тръгне от спортните среди, от тези, които познават, имат компетенции и едва тогава вече юридическа намеса може да има, за да, разбира се, да бъде приведен в съответствие с всички нормативни документи, да бъде нормативен документ. Така че аз приканвам на този обществен дебат всички да бъдем откровени, тъй като трябва да бъдем такива, ако искаме да изградим една нова система, национална система за спорт, отчитайки постигнатото и отчитайки това, което се е случило или се случва вече толкова години, този несъществуващ модел на спорта, защото аз не смятам, че има някакъв модел. Може би ще ме разубедите, но аз 25 години не видях модел. Ако има някакъв модел, то сигурно по някакъв начин не е работил този модел така, както трябва, тъй като нито един от параметрите на една система за спорт не е очертан така, както трябва. А да не говоря, че няма и връзка между тях, нали? Защото тя връзката отдавна е нарушена. Няма как да мечтаем за олимпийски спорт, ако ние не развиваме детско-юношеския спорт, който така тази подсистема някакси я забравихме. Тя в последния закон, който беше предложен, дори не съществуваше като такава. Откъде е този резерв за олимпийския спорт? Да не говорим за науката в спорта, която също куца вече. Тук нещата много добре са описани и в другите книги. Такова нещо почти съвременен спорт без научно осигуряване е абсолютно невъзможно да бъде олимпийски спорт. И подготовката на кадрите в това число, тяхната реализация, тяхната квалификация. Въобще всеки един елемент от системата е от модела съществуващ. За съжаление не функционира както трябва. Така че аз в рамките на възможното и отреденото ми време съм готова да направя това, което мога. Надявам се тези, които ще поемат щафетата след мен, да довършат започнатото, да го продължат. Наистина, спорта вече няма нужда от самостойни инициативи, има нужда от приемственост и последователност, иначе пак няма да стигнем до никъде. Благодаря. Благодаря на министър Ташева. Други желаящи да вземат отношение? Заповядайте. Добър ден за присъстващите. Казвам се Цветко Цветков, преподавател съм в Националната спортна академия. Вземам думата само по една причина. Обръщам се първо към министър Ташева. Радвам се, че сте тук. Радвам се за това, което постигнете. Обръщам се към господин Меранзов. Не знае дали това е най-правилното нещо, което мога да кажа, защото след всички тук бих използвал думата академик. Даже и това ми се струва малко. Вземам думата не толкова да говоря за това, което правим ние всички, а да изразя поклон пред вас. Поклон за всичко, което направихте до сега и което ще продължите да правите.
Това, което мога да обещая, след малко ще бъда в спортното училище генерал Владимир Стойчев и ще предам първите думи към децата с тази книга, към студентите, които завършват 4-ти курс и които не виждат в бъдещето почти нищо. Ще им кажа, че все още има хора, които мислят за спорта. Спортът ще бъде и България. Ще продължа да ви каня. Вече бяхте на среща с студентите, защото не виждам смисъл да стоя пред дъската и да говоря за принципи, да говоря за функции на управление и в същото време всичко, което сме направили за спорта, да отива някъде в миналото. Вие наистина заслужавате този поклон. Поклон и пред Митко, не само като мой студент, а за това, че той направи много, изключително много в издателската дейност. Пред хората, без да споменавам имена, защото се знае Централния съвет на ПСДС, защото ви има и защото ще продължите да бъдете такива. Благодаря за поканата, за присъствието на всички вас. Желая здраве, успехи, господин Меранзов, много здраве и да продължавате така. И само едно отклонение, понеже професор Дашева ме провокира за модел. Модел не може да се говори, но всички помните годината 92, помните месец август, решение на Министерския съвет на Република България с министър тогава Филип Димитров. Решението гласеше буквално: закрива се системата за физическа култура и спорт в България, ПСПС и всички нейни органи и се изгражда комитет. Обърнете внимание, това беше буквално точно така. Комитет по въпросите за младежта и спорта като държавен орган. И там се даваха някакви други неща, които бяха свързани с структурите. Това са клубовете, клубове по вид спорт, комплексни клубове и другите структури, които следваха. И имаше още нещо, което тогава го запомнихме много добре. Назначава се за председател на този държавен орган Георги Капуров, ректор на Националната спортна академия. Забрави се и това, че професор Капуров отказа. Веднага дни след това отказа да бъде, защото имаше причини. Изпаднахме на смешно положение, защото не беше комитет по въпросите. Един западен журналист поставя въпроса, кога ще създадете комитет по отговорите. От тогава до днес ние имаме тази система, която върви, тя не е модел, тя върви в различни степени, различни нива. От комитет, държавна агенция, министерство по времето на Сакскобургготски, след това отново държавна агенция, тези неща ги знаете. Така че нещо като структури има, като система има. Може да се говори за модел. Това, което правите, е чудесно, но пак си мисля, това е 24-ти, 26-ти са изборите в нашата мила родина и след това не искам да мисля лошо, но това начало, което поставяте, да, за него, само за тази смелост, за желанието, за инициативата, която имате, би трябвало да наистина да ви кажем благодаря всички. Благодаря. Други желащи да вземат отношение. Георги Натов, заповядайте. Уважаеми колеги и приятели, уважаема професор Дашева, уважаеми господин Меранзов, уважаеми приятели и колеги. Мисля, че днешното събитие е знаменателно за нас. От 26 години за първ път говорим на разбираем език, спортен. Благодарение на това, че тук сме колеги или домишленици и че за първ път от толкова години начало на Министерството стои наш колега. Уважаема професор Дашева, ще продължа това, което каза професор Цветков. Това е началото. Достатъчно енергия, достатъчно грижи, достатъчно проблеми ни създадоха тези 26 години на преход в спорта. Имаше ли модел, нямаше ли модел, ние всички знаеме. Ние сме следствие на това, което стана с българския спорт. Господин Меранзов даде видимата страна, юридическата страна погрома върху спорта. Тома и една друга страна, наречена материално-техническа. Всички ние знаем за какво става въпрос, но още годините са малко, за да видим кои бяха икономическите причини за катастрофата върху спорта. Не нашия труд, не вашия труд, не това, което правихме като организации, като Национална спортна академия, това, което правихме в парламента. Икономическите причини са жестоки и ние много добре ги осъзнаваме. Ние сме тук, за да кажем, че от тук ние няма да спрем.
така както другите професионални общности защитиха своите интереси, ние от тук ще отстояваме с цената на всичко нашите интереси, на българския спорт. Ние няма да спрем. Ще бъде хубаво да бъдем заедно и в следващото правителство да продължим заедно с вас. Защото ние сме тук като инициативен комитет, който има и искаме той да прерасне в национален инициативен комитет и съвместно с държава, с общество, с обществени спортни организации, колеги, специалисти, ние да си опазим професията, да си опазим системата и да се радваме на нейните резултати. Ясно е, че една държава, колкото е по-бедна, толкова трябва да бъде по-организирана. Толкова трябва да използва интензивни, а не други фактори. Тоест ние не можем и нямаме шансове в световния спорт да бъдем елит и да имаме достойно место, ако не използваме достиженията на науката, на организацията, на информационни и комуникационни технологии, а не ние 26 години да говорим за пари, за бази, за имоти и за имущества. Ние сме тук като начало, в състав от 30 човека Национален инициативен комитет. От тях 10 души са професори. Всички други са хора, специалисти, които имат дълги години опит в нашата национална система. Ние заставаме зад вас, ние сме колеги и ние ще продължим битката за оцеляване и за възраждане на българския спорт, независимо какво ще стане сега на предстоящите избори. Затова ние сме Национален обществен инициативен комитет. Ще съобща само кои имена влизат като начало. Професор Георги Мърков, професор Светослав Иванов, старши научен сътрудник Христо Меранзов, професор Петър Банков, професор Петър Киров, професор Цвятко Цветков, професор Георги Христов, професор Симеон Йорданов, професор Пламен Матеев, човек на информационните и комуникационни технологии, олимпийски и световни шампиони. Ние няма да се изреждам всички, включително и ръководители на български спортни федерации. Ние заставаме зад вас и ще ви подкрепим в битката за възраждане и за създаване на нова българска национална система. Имаме всичко. Имаме база, имаме кадри и в Министерството, и в спортните структури, имаме някакво финансиране. Въпросът е тази енергия да бъде концентрирана в едно место. Да прекратим противопоставянето на държавен орган на обществени и спортни организации и обратно. Да премахнем конфликтите между спортните структури, между клубови и обединени спортни клубове, между тях и български спортни федерации. Ние трябва да съберем системата в едно цяло. Тя трябва да функционира със всички свои ресурси. База, кадри, финансиране. Те да работят за системата, а не системата да работи за някои други, които са извън нас. Пожелаваме ви на добър път. Системата и Националния обществен инициативен комитет е открит. Който иска може да се присъедини към него. Аз съм сигурен, че много спортни журналисти ще се присъединят към нас. Ние ще участваме в тази обществена дискусия. Най-после, след 26 години, да кажем истината за българския спорт. Оттам ще се роди. Което нашето поколение прави при половин век. Отричате се от всичко земно, хващате идеята за българския спорт и правите това, което трябва, а да се получи каквото се получи. Имате в момента много подходяща обстановка. Имаме за първи път министър, който влезе в кабинета си и каза, че той цар е бил голен. Това е много голямо качество. Другите до сега, нито министър-председатели, нито министри, официално или неофициално са назовали, че спорта в България го няма. Така. След като това е така, трябва да си поставим целта. Като формулираме целта, ние трябва да я подредим отдолу с една целева програма и да се знае кой какво прави и докъде ще стигне. Ако в това движение имате някъде нужда от нещо, убедете се. Благодаря ви. Времето не изтече. Закривам пресконференцията, ще има и други обсъждания. Благодаря на министър Дашева, благодаря ви на всички вас за участие. По закъснението, и аз знам, че
краткостта е сестра на талант. Аз съм талант и смятам, че бъда най-кратък. Добре, професор Киров. Все още не са ни посочили вратата, вземете думата и с това ще приключим пресконференцията. Включете си микрофон. Най-малкото, което трябва да кажа, това, че аз закъснях. Но веднага ми хрумна мисълта от далечното минало, когато на 21 години хванах последния влак, последния вагон и последната врата. Близо 15 години този влак се движех по коловозите му по различни места. Слязах с чест и гордост от предната му врата. Дойдох с голямо уважение, защото почитам, уважавам и тача, господин Меранзов, зато и защото няма да споменавам за всички министри, но моето начало започна с много, тук са, преди мен са по-млади, времето, когато беше Стефан Петров, Трендафов, Мартински. Всички останали няма да го споменавам. Това, което беше, наистина беше едно начало на възхода. С голямо желание дойдох на представянето на книгата, защото когато става дума за възход, надявам се, че и аз имам малко частица дяло участие в това, а нещата, които са били с господин Меранзов, те са и критични, и весели, и хубави, и нещо друго. Когато кажем за книга, той е писал много книги, чел съм ги всички, професионалният писател казва, питат, коя е най-хубавата книга, ами казва ненаписаната, което означава, че пак ще има книга. Да, но за мен най-хубавата книга, тази, която не стои на полицата да събира прах, а се чете и препрочита в дадени моменти, като се върнеш в това хубаво минало и на най-малкото предстоящия, за бъдещето млад човек да я прочете. В този смисъл искам да благодаря. Знам, че това, което е правило като програма, като искани, като специфично спортовете, господин Меранзов го е правил и го има. Що се отнася до тези, които са били в спорта, като министри нямам правото на никого да се сърдя, защото на всеки от тях съм дигнал в първия момент, като избран телефона, да го поздравя и съм предупреждавал, че или ще го смени, или ще ме забравя кой съм. Няма министър, който до сега да се похвали, да каже да, поканих Петър Киров на едно кафе. Не да знам да каже какво може. Аз знам какво може и кой е направил, а да каже какво знае. Надявам се, че поне професор Дашева, госпожо министър, вие ще намерите начин да кажете и персонално да ви поздравя за това. Поздравявам ви. Другото, което пак искам да кажа, никога на никого не се сърдя, но един пример искам да посоча. Владимир Меранзов на Белмекен, когато утвърждаваме годишния план, ръководството на отбора от 3-4 треньори, лекара на отбора, той и Филип Кривиралчев дава някакъв, така да се каже, минимум, максимум представянето. Петър Киров, участник на турнир на 10-те най-добри за годината. Първо, второ място. На републиканския шампионат първо, второ място. Турнира Клипън в чужбина първо, второ място. Европейско първо, трето. Световно първо, трето. Шампионата първо, трето. Зачеркнах ги всички и писах само римско. Едно. България Меранзов, председател Филипия, такъв човек да има пред теб. 7 първенства, 7 пъти как шампион. Благодаря. Извинявайте за буквалството. Братовчетка ми е сестрата на талант. Поздравявам госпожа Дашева, да е жива и здрава. Радвам от това, че човек от сферата на физкултурата, на спорта, на академията, на науката. Няма спорт, който детето да хвърли детските си дрехи и да отиде на световни и на олимпийски екипи. Всичко е свързано с хората, които са се изучили, обучили в Национална спортна академия. Това са те. Радвам се, че вие сте на този пост. Благодаря. Благодаря ти, приятели. Колеги, понеже сме завършили... Аз толкова близък ви чувствам, че ако ви поканя в Министерството, ще бъде като гост. Аз никога вас не съм ви приемала. Затова винаги съм се учила. Не искам. Действително с вас съм била много пъти. Говорили сме много. Не обичам. Тоест,
държа да остане сърдечното в нас. Затова винаги... Благодаря ви. Искам да поправя само едно грешно изказване на Митко Димитров накрая. Той каза, времето ни е свършило. Не е свършило времето.